Здравейте хора! Днес снимаме много Far Survival, защото няма на какво друго. Да, с диамата на кирка съм, так му, нали, преди малко си поиграх. Тук фермата, тук ще направих тези затова, защото няма място, нали? И ще взема повече място, честове за фермите. Днес ще направим ферма за кокошки и се надявам да спълне, нали, имам 3 яйца, да спълня поне една-две кокошки, да намери диаманти преди. Да, аз снимах един клип. Не, намери диаманти. Вие знаете от миналия път. Трети там, който епизод беше, не помня. И посъбрах малко материали. Не съм посъбрал да изпекал кабелстването с томблик. Да, вече диамантен кирка, диамантен меч си направих. Значи имам храна, да взема само малко. Айде всичките. Да вземем яйцата. Ще направим малко огради. Чакай да оставим. Айде. 8 огради. Може да стигнат, не знам. Леко. Ще трябва. Ама къде го направя? Там. Тук свободно, тук ще съм фермички такива работи, аре. Ще направя. Съберих стълби. Да, страхотно. Хвалям, защото... Значи, изчекайте малко. Малко трябваше да... Значи, това го сложим така. Опата. Ще направим 2. Защото се знае, че такова ще трябва да... Пак ще ме щупи. Няма как. Така, 2. Това ще сложим тук за всеки случай. Да, стой. Явно пръчки няма ви остана мира. Ще ми стигнат. Така. Така трябва да се направи някакво мощи. От дърте от какво ще е... да се направи. Къде се качваш? Нека така. Оп. Значи. Тук. Стига. Много малко. Ще ни трябва още. Ето. Какво ви кажа хора? Значи ще отидем да направим още. Що ми трябва? Май трябваше да направя камен. Седно. Малко са. Така. Още 2-6 май стигнат. Да, може да стигнат.
Айде. Лиляно. Пак не стигнах. С едно ли няма да стигне, бе? Лошо. Тук някъде имаше кокошки, но се така да имаше. Крал. Не. Тъпле съм, бе. Как може? Това леко. Ако се чуди защо снимам, не се чудете, защото ми се снима, а и няма какво да правя. Леко. Охо, почти и тази ферма пораснала. Мразя да обидам на ферма. Още не мога да си позволя автоматични. Така, леко. Сега още пръчки трябва да правя. Хора. Ще използвам и цялото дърво. Да, страхотно. Така, добре. Ще намеря някакси. Така. Опа. Така. Оп. Той знаете, пържолия много. Не мога да си направя някаква за овци или за прасета. Там за каквото, защото не мога. Не мога да намери. Значи тук има нещо яко. Не мога да намеря на страхотно направо. Нямай. Ще ми трябва нещо за лък, водица, нещо подобно. Да, до мен има море много. Но там какво ли има ми е чудно. Ще направя една лодка, хора. Днеска ще е експедиционен център, ще взема малко храна и такива работи за пътешествието. Неща, които ще ни потребват. Това ще е заглавието, ферма за кокошки и малко приключения. Страхотно. Направо страхотно, бе. Точно две. Така малко да се разведрим. Какво ще ми трябва? Имам всичко. Малко блокове ще ми трябва. Ще взема дърт. Храна. Какво да взема? Две пържоли такива. Да, много ми стигне. Как няма ми стигне на мене, бе? Значи... Лодкача. Лодке. И ще тръгнем се на пътешествие. Защо? Нещо не ми става мога да се сранците, инче. Ще имаме раничка. Тъмва ли се, бе? Аре, стига. Лошо. Сега трябва чак да чакам сутринта. Не, бе, аз ще преспа спокойно. Ваня, що не искаш да
хареса. Ръката ми, ударих се. Нищо. Вас не ви интересува това нещо. Има ли някакви мобове? Така да разгледаме. Не искам някакъв крипър да ми. Айде па типа октопочи не се прави. Много яка изглежда със светло. Знаете, това не е истинският текстчър пак на Minecraft. Това е просто, нали, Faithful, много хубав текстчър пак. Много ми харесва, аз съм много. Default, Modern, те Simple, те ето е Sword Fenver и Default и Faithful са много хубави. Ето истинският текстчър пак. Мен честно да ви кажа, хубав си е дефолта му. Сега ще покажи Sword Fenver. Тя много ми харесва Texture Pack 3. Default, Faithful и Sword Fenver. Много са бе. Хубави са всички са, хубави са. Хубави са. Всички и 3-те, и 4-те, и 5-те, и 6-те, и 7-те. Ще вода такова хубаво. Айде ми всичко много хубаво вижте. Пържоли. Хубаво е. Много са хубави работите. Някакви изост. Абе. Лодката нещо хора ми поднася. Айде бе, няма ли нещо? Ого, това е хубаво. Какво байам бе? Хубави работи виждам на тук. Не! Ех, стига бе. Къде ми падна са тази лодка, ето. Бързо нагоре, изтръгваме се. Айде, точно преди последното балонче страхотно. Айде. Хубаво е тук, хубаво е тук. Ако намерим и село, още по-хубаво ще стане. Защо така сме си направили картата? Това ларче. Кой беше друго? Тук някакви други настройки имаше. Това ме беше с... Не. Малко развалям клипа, но има значение. Да си оправим текстчър пака и да продължим това. Как беше? Той епизод не знам колко ще дълъг. Ще видиме. Може и по-дълго от предишните, да ви кажа. О, крави! О, прасета! Защо? Защо? Или много животни, хора? Мале! Как? Защо са толкова много далече? Хе-хе-хе. Аре, па ти по-номери, бе.
Защо с толкова далече от там, от къщата ми? Искам малко да ги... Така. Нищо. Ще се приличат 2 крави. Спокойно, хора. След епизода да не ми мъчат 2 крави, ще ги превлича. Не искам да ви мъча чак. Защото много дълго ще стане епизода, ако и те ги сагим. Карам и всичко много. И ти. Ох, много прасета, много животни. Наистина, хора, много са. Ето вижте колко много пържоли много. Доста храна ще излезе. Аба ще ви остава живи. Защото сте ми приятели. Леко. Оп. Оха. Така малко странно генерирано е това. Малко е много зомби. Ела ба ти бе. Сега ще ме запалиш, много си страшен. О, тук нещо е ставало, като гледам. Но не е много хубаво генерирано място. Абе, отдалечавам се колко искам, много ми пука. Леко, айде, нещо... То обавям нещо, не харесвам, няма сел. Лошо. Хайде, няма нещо хубаво. Само неравни терени. О, стига бе, пак ли че с прасета и крави? Изкушаваме да ги избия всички, ама... Ще ги избия, колкото се мога повече. Хора, имам си храна за цял живот. Аре, па типа не мога да оцеля. О, стига. Пържоли за цял живот. Айде, толкова ми стигат. О, стига бе! Стига сте с прасета, само прасета ли? Ще припадна, хора. Само животни, това е хубаво. Хубаво е, много хубаво нещо. Храна без край. Но не ми си избиват всички, къде си има. Аз имам храна. О, спокойно, хора, и прасета и... прасета няма как да превека, няма морков. Лошо. Крави, постройваме, защото пържоли ще ми дадат, кожа, кожата ще ми е много полезна за енчантинг тейбъл. Аз съм 30 левел, не искам да умра. 130 левел, крави имам. Не, само ако падна съм мъртъв. Трябва да внимавам повече. Трябва да внимавам. Не, дали е риском? Ням. Не! Нищо. Толкова не мога да спомня. Стига падам да се убия сам. Тиква! Май, аз имах тиква на седна. Тиква! Идвам при теб! Тиква! Айде, тикво! Спокойно, хора, това няма да края на епизода. След някъде 3 минути е края или там колко. Леко. Оп, леко, хора, леко. Пещера. Ес. Не, аз пъщо викам, я съм пустиня, добре. Това е хубаво. Мога да намеря такова. Тук гледам. Но там има байом.
После хора ще разгледам за село. За селото, знаете. И в другия епизод ще ви покажа селото. Но там има гора. Какво е това? Генерира се. Дали да разгледам по-добре пустинята? Но не ми струва, че има нещо хубаво. Като гледам. Не знам. Нещо аре ще разгледаме по пустинята. По-ще тръгнем към това. О, това е към... Това е към... Не, аз минах преди от тук. От другата страна, другата половина, тази половина разгледахме, така че отиваме на там. Като гледам има гора. Ох, ес, слем байом, така малко слемчета. Ай, къща на вещица нямаме, това е лошо. Стига бе, стига сте с крави. Айде ще те убия. И тебе. Аре бе, пускайте кожа бе. Така, само 2 кожа ли? Пускайте повече кожа. Добре, разбрах. Кожа. Yes. И вас ще ви убия, защото искам кожа. Леко. Марити. И кожа, yes. Аре бе. Гора има. Хора, това ще е епизода. Ще поразгледам тук малко. И после другия епизод ще се видим. Аре, довиждане.